Всичката слава и хвала да бъде на нашия Господ Исус Христос. Мир на всеки, който слуша това видео. Блуд, разводи, харизматия, чужд огън, който разбива бракове. Ето защото нямат общи молитви и не възнасят за защита и закрила на тяхните домове. Един човек, разведили се с жена си, край той няма право да се жени. Така говори Евангелието. Защото в брака, като ви благослови Бог, ви влизате в лодка и плувате към Царство Небесно срещу течение. Бог ви дава деца, синове и дъщери. И ако имате едно-две, и абортирате или вързате маточени канали, то Бог ще ви попита, защо? Къде децата ви? Убийство? Аборти? И ако не се покаяте, децата ви къде отиват? И ако се разведеш с жена си, Бог ще каже, аз те благослових да ти дам 10 деца, а ви имате 2-3 и се разведохте. И после се оженихте за други. И вашата лодка се удавила. И ви се оженихте за други и отивате в погибел вечно. С какви лодки? Какви нови мъже, какви нови жени имате? Бог повторен брак не благославява. Няма благословение такова, повторен брак. Ви да, вашите пастори да, вашите епископи да, вашите дякони да, вашите църква ходи да, ще благословят повторен брак, но не Бог. Бог няма да благославя повторен брак. И къде отиват вашите пастори? На съда, те не отиват, те не влизат в Царство Небесно. Те в рая няма да бъдат. Отиват до съда. А някои тях, поради греховете, отиват в преисподния вада. Това беззаконие е да благославяш повторния брак в църква. Беззаконие! Беззаконие! А Христос казал, че в края ще прати ангели Господни и ще събират всички по света и беззаконните също. Ангели ще дойдат да събират, но не Христос ще дойде. Не огнена колесница, а за беззаконните ще бъдат пратени ангели Господни. И ще съберат от 4 краища на земята. Ще бъдат събрани, избраните неговите. И после Бог ще постави козлите и овцете. От една страна и от другата страна. Къде ще бъдеш ти и твоите деца, като си им дал пример да се развеждаш, да се караш, да се биеш с жена си, да я уничижаваш? И после те създават бракове, създават църкви, финанси, политическите партии, защото не устояха в брачен съюз. Съюз на брака. Не устояха в завета, брачен завет, да бъдеш верен до края на живота. Както евангелски завет наруши, така и брачен съюз. Покайте се.